Досадница. Да, досадница си. Да. Ей, какво? Не може навънка сега. Не даваме навънка. Досадница. Ти си досадница. Да. Какво? Караш ми се. Добре. Вау, вау. Вау, вау. И защо се караш? Досадница. Добре. Какво? Какво искаш да кажеш? Ще почакаш малко. Ще излезеш навън, ама сега не може, защото избягаш на улицата. Да. Като приберем и дървата, ще излезеш навън. Ти си досадница. Шанел? Досадница ли си? Досадница ли си? Какво искаш? Какво искаш? А? Какво искаш? Ти послушно му ли момиченце ли? Послушно. А? Послушно момиченце ли си? Я виж Киара как слуша. Гледаш ли Киара как слуша, стои мирно и чака. Като й отвори тогава. Да. А ти досаждаш. Ай, тя и у нас е разтакова. Айде, ще се кротнеш ли малко? Шанелка, ще се кротнеш ли? Защо? Защо? А?